Здравейте на всички, аз съм NoThanks. Добре дошли в 15-ти епизод на Metro Exodus Machine. Продължаваме напред, откъдето приключихме предния епизод. Между другото, тествам едни тапички на Cooler Master, за които също правя видео. Така че скоро ще разберете повече и за тях. Та ми е много интересно да видя как се чува с тях или да чуя как се чува с тях. Настанете се удобно. Желавам ви приятно гледане. За съжаление, днеска е последния... Днеска е последния почивен ден, от утре епизодите сега ще се появяват късна вечерта. All right, people. I do understand I can't keep it a secret much longer. After a careful study of the satellite maps we've obtained and much deliberation, we've found a place we could call our new home. Тоест, отиваме на ново място. Ново място? It is a river valley. There's forest and a hydroelectric power plant. Yeah. This place is quite far from densely populated areas, which, as our journey has proven, is important. Определено. We're about 2 days away from it now. So, congratulations, everybody! Yeah! Yeah! Yes, this is not our last business for today. Stepan, Katya. Пак кашля. Oh, rings! Stepan, Katya, repeat after me. I take you to be my spouse. I take you to be my spouse. And vow to hold you from this day forward. And vow to hold you from this day forward. For better or for worse. For richer, for poorer. For richer, for poorer. In sickness and in health. In sickness and in health. To love and to cherish until death do us part. I. Женихме ли го? As the captain of this ship, I hereby pronounce you husband and wife. Live long and be happy. Oh, and Gorka! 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 Oh my god. Аз си казвам, че нещо не е добре с това, момиче. Няма някаква туберкулоза. Анна, what's happening? Be careful, people! Анна, please hold on. What's happening? What is it, Анна? That cough. Got you. Do something, please. Don't crowd her. Keep her hair. Sorry, I didn't say anything. What are you talking about, baby? In the Yamantau, when they dragged me away, that ghoul doctor said my lungs were falling apart. The gas I breathed in that ammo dump said how can you believe that monster? We've just been through a desert and all that sand, so that might be the reason. Katya, Artyom, a few words. Омага. Дали ще можем да излекуваме? Аре стига! Не искам нищо да се случва с Анна, особено след всички тия... За всички тези нейни желания, които ни разказа в края на предния епизод. Какво отиваме да се видиме? Къде се тегла? Толкова къде е глична там? Careful, tell me, what Carno, do we do please. Now? Let us not panic and think constructively. So, Katya, what do you think? I think that trusting some degenerate's diagnosis wouldn't be wise. A move from humid metro into the desert with its dry heat and sandstorms is a stress for us. Yes, I do think she'd be hit really bad right off the start had it my been thoughts gas. Exactly. Thus, first I'll check her condition to the best of my knowledge. Also, we're approaching the valley with its forest air. That alone could heal her. I'm sorry to intervene, but
Did something happen? Anna coughed up some blood. My God. Do you really think it's the sand? Sounds more like TB to me. TB, as far as we can handle. We've got enough antibiotics, and air does help with that. What if that degenerate was right, Katya? What do we do? Is there a medicine? Ако е заради гъста? There was an air defense battery station in our village, right on the brink of war. Ще ходим да ги спасяваме. General poisoning. I'll check my mom's records and find its name. I think it was produced in Novosibirsk. Отиваме, бац. Отиваме да спасяваме Ана. Няма какво да стане. Да взимаме... Новосибирск. Картата ли гледа? For any sick, I'd go to the edges of the earth. As for Novosibirsk, it's about 2,000 clicks. Then it's decided. We head for the valley. If it is suitable, we settle there. If our state worsens, I'll take a group of volunteers to find that drug. So Katya, please, find that name for us. I'll find it, don't worry. One more thing, Artyom. I want no surprises in that valley. You are our most seasoned scout. So take the rail car, one volunteer. Go check everything out before we arrive. Let's go back for now. Tell Anna and the people to calm down. Артём, don't waste time. The old man hates to wait. So, what is the jury's verdict? Now here are your orders, everyone. First of all, stay calm. The plan stands. We head for that valley with its fresh air and clean water. Then we go about settling there. If Anna's health... Dad, please. I repeat, Anna. In case you start getting worse, there's a drug Katya told us about, so we can go and find it for you, if it is needed. That sounds like a great plan. I'd also like to say this. Guys, please don't worry. I've been feeling pretty bad as it is for ruining the party. Oh, come on, you didn't ruin anything. I just brought myself down to rock bottom over that bastard from Yamantau. Though it must just be the sand and desert climate. Of course that must be it. We were discussing exactly that just now. Да, може да... Ама нещо не ми се явява. To you guys. Just be happy. Само да не се случи нещо сам. Не искам да я спасим. Айде бе. На здраве. Направихме се на ярънци. А той ще ни пее песни, не е много яко. А ние мога да ставаме, ама за къде да ставаме? Много яко! Той ще сигурно също пее. Ей, майко! И песента е на руски вече. Полковник Васин созвал свой полк. Звучи обаче. Пойдем домой. Говоря между другим, что мы имеем копера. Мы уже 70 лет нас учили, что жизнь это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой. Я видел генералов, они пьют и едят нашу смерть. Сейчас запишу они кадры за... И дети сходят с ума от того, что им нечего больше хотеть. А земля лежит в ржавчине, церкви смешали с золой. И если мы хотим, чтобы было куда вернуться, время вернуться домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше знать. Our train is on fire. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей. Пора вернуть эту землю себе. А кругом горят факелы. Это сбор всех погибших частей. И люди, стрелявшие в наших отцов, строят планы. Не, да видим, не можем да отидем някъде напред. То нали каза да вземем
да минем по-напред. И скалпнем. Какво става, бе? Това е тоа с Д, не е ли? Артём, I wanted to tell you for some time, but hadn't had a chance. Anna asked if I wanted to stay back there. For sure I did. They were my people, even though I couldn't find any relatives. Besides, there are still a lot of bandits to kill there. But the Baron is dead. Now Gyul can lead the people. No. They know those animals can be beaten. Kanan must be beaten. And now they have to fight for their freedom and take it by their own hand. So that not to give it up ever again, despite any odds. Still, the initial push was given by us, by you. I won't forget this, Artyom. Благодаря на много тенкс, Арми. They pay this debt back. Кепратмет, брат. Пръска. Нещо да пита е това. Маняче, всичко наред ли? Ха-ха! Много яко е! А тука? Може да се качеме и да си гледаме ли? Много пушваме цигара тук. Няма да пушваме цигара тук. Минаваме през някаква гора. Много яко се да направи. Внимателно само молици. Ние директно се насочваме, а? I can't say I've ever been religious, but right now I'm begging all gods, please, watch over Anna, and make the valley cure her of her affliction. In the meantime, Alyosha and I are on a recon mission. Да. Я да видим до къде стигнахме. Yes, I must say. А ние отиваме да го... Е, сега отиваме да скалфаме, да. Я съм с... Take care for one. Makes your head sweat. Never smelled air like this in my life. I bet if we spend a week there, it won't just cure Anna. It'll make Colonel grow his feet back. Ще му пораснат краката обратно. Няма да ви лъжи, но много кратно. Виж как е рендърната до някъде там нагоре, цено не. Sir, this track won't hold the Aurora. Take the main one. Over. This one requires some repairs. Super The general situation is completely awesome, Colonel. Sir, Anna is sure to love it here. Over. Някакъв камъняк падна. We get to that dam, check it out quickly and call them over. Just take a look at all this beauty, huh? Don't you want them to see it sooner? Look at that church. Фуста! Спири, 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 манак, спири! Май се размазахме в някакъв камъняк. Но сме живи. Малите слушалчите са доста добри. Доста съм доволен. Не мога да мърдам.
Бате, някой трябва да ме... А, така. Някой трябва да ме извади. А! Некви индианци. Или някакво племе ли са тия? Какво са? Child of Forest. Детето на гората ли бе? Олга. Our guys got your friend, but I can see your two are not bandits. I'll help you out if you don't do anything stupid. You gotta run now. Just stay out of sight and you'll be fine. Catch you later. Later. Машини. Аз дори не разбрах някакво животно хит на цялата работа. Но дори не разбрах какво е. Защото се чува някакво... Кво е здраве, господин Лев? Добре, ние се вземе като крави. Аз се едно верно някакви лили имам в краката ми, манаци. Та тук бе, бати. Тия лилии са много истински бе, маняк. Чакай, аз нямам дише! Сега ще ги пръсна с крак. Айде. Айде. Камионче. О! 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 Батинци. Подай хорбалетчето тук бе, маняк. Ами що, каква яка шапка има? Не можем да вземи шапка. Трябва да го изчистим обаче. Обвиределено. Ама ние нямаме раница да ви. Добре, дайте да разгледам. Машини! Но това е, предполагам, лятото. Т.е. сменяме сезони. Има ли запал? О, о, химиканто, елеганто. О, изроди мръсни. Дай тук химите, брат. Раница ли има тук? Какво взимам? Какво взимам? Какво взимам? Какво взимам? Тук ми излезна... А, това е! Снимката, бъня. Някаква година, някакви више, някакви рефлекшени. Ама фенер имам. Той даже той не е просто фенер, бата. Това е тая мацка. Такова няма обаче. Имаме един изстрел за това болет или нула. Един в цъфта. Това носи ли си нещо? Някой няма ли някаква раница тук, маняци? Пъла са. Не мисля, че се бираме някакъв. О, не. А! Чухте ли го този звук? Малики сте кукли, бе. Някой е влезнал да опече хляб, ли? Мерси. Дори в тия къщи няма нищо. Така ли е, нали? Тук е. Тук е... О! Тук е кенече! Тук не мога да влезна, бе. А карта имам ли? О, карта имам! Вижте къде сме, бе. Добре. What? Там има някакъв човек, ма, а? Кой ни оцели с тази стрела? Какво е това? А, това е бележка. Bandit. This territory belongs to Brethren of the... Мале. Аз имам един изстрел, бата, и тук вече някакви ме нападат. Чакайте, момчета! Чакайте, поне се намерим някакви гащи. Убия с гащи, няма проблем.
Тук има някакъв детски лагер. А то някакво куче го изяжда ли? Че само да видим. Само едно ли е кучето? Моля ли си го взимам това после? Да. Спокойно бе, брат. Ти си, аз как мога да съм сигурен, че ти си чил? Дай ми една раница тук да се почерпя. Don't leave me here, man! There's lots of fucking wolves here! I owe you a big one. Аз как нож имам. Няма проблеми, брат. These forest fuckers just left me here for the wolves. Не се притеснявам, иначе. Аз съм тук да помагам. Аз натам не отивам. О, не, не, натам отивам. Да, не, може би тук се минава. Или оттам. Но там си имаме някакъв стрит път. Абе, дай да мина от тук, сега намерих си пътечка, това си мина от нея. Айде! И след това се чупи. Абе, знаете ли какво бе? А, той е имал quick save преди една минута. Викам, ние не сме сейвали от 26 години. Ние не минаваме по централния път, ама помогнахме на някакъв... Опа! Добре. Зайците все още не ни нападат. Вижте какви са. Много са готови зайците и се чуят... И се чуят все едно са някакви китове, бак. Все едно стъпват до мене някакви крави. Ти ако чуваш така заек, ако до тебе дойде някакъв кон, ти ще трепериш. Камо ли нещо по-масивно, някакъв слон. Стъпва и... Някакви вибрации. Няма да ви лъжа, но тук е някаква доста постапокалиптична картинката. Много ме кефи как е пресъздадено. Взимам си гъба тук, моментално. И се наслаждавам на гледката, братя мой. Там има някаква лодка. О, чакай, че отидем от там. Там 100% има някакви работи. Някаква раница, маняци. Няма да откажа. Някаква раница. Добре, събрахме доста... Всъщност за добро или за лошо се отървахме от тази въздушната пушка. За тези от вас, които все още не са разбрали. Добре, сега тук няма нищо. Все още не са разбрали, ние не можеш да я махнем. Не. О, мани ти, бата. Мани ти, 10 гащи. И то за тази въдица, не мога ли мога да взема? Его. И сега тук излиза някакъв крокодав. Ми изяжда. Музичката е някаква готина. Значи... Много готина игричка. Чекайте сега, я. Мапове направо. А! Как направо? Аз мислях на там да отидем. Не от тук дойдохме, бе. То, али естествено, не мога да се движим. Абе, не ви ли изглежда, сякаш на втория етаж има някакво... Не ми изкарвай акъла, мадам. Някакво осветление има или просто така слънцето се пречупва. Остава... А, това е на Ленин? Такова. Статуя. Тук чуваме някой. Тук е някакво меняче се чува. А. Оп. Оп. Бате, нищо... Нищо не е останало и трябва... Уу, имаме патронки. Аре, взимай. Опа. Отваряй панерката тука. Ширната машина. Цик, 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 цик. Тук е някаква снимка на някой. Ей, чакайте, бе. Те не трябва да ни чуват някакви, аз тук съм дошъл да свира на пиано. То ти е противогази. Аха. Аха. Затова говорим, бати. Затова говорим. Не мога ли даже да ги взема? Аз нали нямам нищо, нали всичко?
При удара там ми стана на гащи. Тук сигурно ли сте, че трябва да минаваме пред централния? Иска да умрат момчето, така? Even one of you drifters we caught today is too much. Не, чакайте, ще ги оставим. Да си оттек, тъй като гледам, си отиват на някъде. Я само да видим този маняк тук. Така... Какво има там, бе? Аз мога ли да те да там? Едва ли някой ще ми се скара? О, аз ще заобиколя, тук ще направя някакви схеми, бе. Тук има съкровище. Я го дай това съкровище, не? Само да не се повиса някакъв звяр тук, да ми изяде. Някакви кукли. Вижте, ние от тук може да минем сигурно също. Я чай да го оберем това. Ти гава не взема. Ола бе. Нещо много се за... Аз имам страх от змии машини. Извинявайте. А, не, махаме се, махаме се. Спок. Чил. Виж, тук пък е чели друг път има. Батници. Ние сме насякъде. А то ще ме заплашва там, бате. Ако минеш, гащи. Look, I've been thinking about asking all this time. All this pirate stuff, the court... Знаете ли какво се прави сега? Сис on the post. Do you guys see anything the teacher wanted this? The teacher wanted us to defend ourselves. Молим се. Чакайте ли аз? Well, none of this stuff helps. Може би не е много добре да съм прав. Plus, our guys got adrifted today. This just means they need us to remind them the lesson. That's why we're here. We will catch a couple and make some fresh scarecrows. Well, bandits, I do understand. They did terrible things here. But this new drifter doesn't look like a bandit. Perhaps he would just pass him by. If he is not a bandit, he should have just passed us by. But no, he crawled out of the river here. I say make a scarecrow out of him and keep the others away. I don't know about this, really. Oh. Ние сме тук, амуляция. Тук може ли да скача нереално? Тук има лош чичко обаче. Качи се малко. Внимателно. Не, тук няма никой, брат. Мале, това май ме видя. Я? Сейваме и ще се опитаме някакси да заобиколим. През кенефите. Тук влизам в КНФ, чето да дропне бомба. То с кой си говори сега? О. Имаме ли ножове? Не. Някой ме видя. Омага. Върви, как да влезем тук? Мирно. Той е жив Маняк. Чек. Остави спа. На къде ти е? Няма значение, качвам се нагоре. Тук някакво радио ли връзкаш? Аз тук мога? Не, тук мога да се тръгна. Не.
Няма, няма да се трябва така. Alright съм, да. Чуди се дали на лоудна. И да го направим по мирния начин. Но не знам как... Не знам как можеш да влезне. Добре, дайте да видим. 3 минути. Много интересно. Не съм сигурен откъде мога да влезем. От другата страна беше... Освен да влезнем... Там където си лафеха, ние дори нямаме, нямаме и буклук такъв, който мога да фърлим. Да им отвлечем вниманието. От тука не... А, всъщност чакате, да. Е, това не е схемата, бе, бат. Така, чакайте се. Добре, ние защо обратно всъщност се качваме тук? Тук може би ще има някой горе. Ще го кръцнем. А, добре, сега сме взели. Ами може би цвета ни да ги очистим, а? Не просто без кръвопролитие. А я, тук? Ако тук слезна, къде отивам? Искам да огледам хубаво обстановката машина. И да... Действаме по възможно най-короткия начин. Цък. Много е важно. О? Някой не видя? Добре, добре, добре. Добре, че се имам. Пише, your journal has a compass and your current tasks is in it. Your current task is in it. Добре. Да, не трябва да алертваме това. Идем още малко някакво движение да направим. Добре, там не трябва да продължим. Ние всъщност не мога да пресечем тук, да. Може би това е цялата идея. И така. Тия не чуха обаче. Обаче ние никой не сме наранили. Я? Фактически това ни е идеята да пресечеме реката. Бърсаме. Исти спайк. Бата, какво е това? Вие осъзнавате ли, че това най-вероятно ще трябва да се бие? Това може и да е същото нещо. Омага. Това може да е същото нещо, което... Я да влезна тук веднага. Което бутна... Тук нищо ли не мога да си купя? А, мерси. 17... Ууу, тук е много мазо. Би си лампи. Къде отидоха, бе? Вижте, вълците бягат. Вълците бягат, бате, защото по-големия хищник идва.
Батен чуш, че от някъде ще ми скочи тази мечка, аз. Аз имам само някакъв арбалет и някакви гъби. Мога да е целя с някакви гъби. Или да се качи. Омага, животните бягат. Омага! Омага, машини! Шш! Не дай да идваш насам. Извинай всичките животни... А! Извинай всичките животни изчезнаха, ние сме натам. Моля, какво става, брат? Искам да видя тук, моля. Чак. Бързо. Бързо качва се тук, ама някак преди нещо страшно да е ставало. Бате, аз съм тук. Аз няма да мърдам от тук. Искам на дърветата да си се движа. А виж колко е готино, между. Чувате ли, бе? Тук си такова меленско. Какво е това, бе? Или това е... Какво е? Не, нещо е повече. Акордион имаме тук. Какво му трябва човек, бе? Еленско акордиона и сме царе. Добре, че аз мисля да приключи този епизод тук. Следващия епизод продължаваме още напред, имам чувство, че със сигурност ще се срещнем с тая мецани някъде. Но лудницата е пълна. Играта продължава, вече сме в лятото и какво ли следва от тук нататък, нямам представа. Ако ви е харесал видеото, цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не сте си изкефили и се видим скоро в следващия епизод на Metro Exodus. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво, машини.